Така сега днес ще играем с мой брат, приятелите. Ето ви всичките. Може да и напишеш имената на и станата приятели. Ние сме Cyberblog 7. Сега почваме играта. Айде хора, почваме! По възможност хора се абонирайте за канала. И на нас и се абонирайте. Абонирайте се на Running Cross 9 и на Cyberdog 7, ако можете. Моля ви. Да, какво викаш? И сега ще почваме. Не може да ги чуете, защото аз съм на слушалки. Ние всичките сме много добри. Не е много добро и особено... Фишито е много добър на снайпване. Най-добрия. Да, Марти, да. Човек ли? Не, брат, не те чуеш, защото съм на слушалки. И да продължаваме. Почва ни видеото. Готови сме. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Светалина, снимаш ли? 12. И почваме. Ето и аз снимам. Да, как ще е най-добре? Ще така би трябвало. Не снимай типа да видите. Ма брат, това ми е видео идея от 100 години. Снимаме двамата. Че почваме. Почваме сега. Да, добре. Хора, и да знаете, че днес ще се опитаме да направим виктори, както предните дни, как направихме за един ден, т.е. за 3 часа от това. Направихме, както виждате, бая коронки. Така че очаквате да направим нещо, да. По случай, ако се чуете от това оранжевото, там ще го ограда с червено. Това е една ръка, която... Да, това е една ръка. От другия сезон. Там е като торнадо. Утре ще излезе новия сезон, гайс. Ще пуснем ново видео за тях. Това е ръката на... Здрасти хора. Това е ръката на един гръцки бог. Той се казва Атес. Някои от вас го знаете, по-малките не го знаят. И айде! Почваме видеото, гайс. Ще млъкнем да гледате по-хубаво. Ама вие е това, който е близо до мен, защото аз съм най-силният от групата в момента. Айде. Това при вас има хора ли? Не, аз съм хора. Айде, помпа, тук няма ли? Някакво тъпо SMG. Аз имам хамър. Чакайте само. И гайс, абонирайте се и лайкнете, моля ви. Пробваме се да стигнем до 50 лайка. Или до 100. Да, не брат, вие не се чуете изобщо. Ето сега ще убивах човек. Ще убия ги. Убих един. Пусна музика. Браво. Фиш уби. Тимейт, тот мома ще дойде. В YouTube аз снимам как си снимам видеото, нормално. Брат, така не обичам. И не трябва да го пусти, защото мога да ме таковат в YouTube, да. Добре, брат, тук има само SMG-та и някакви тъпи, някои оръжия, човек. Отсеци аз убих. Така. Някой от вас има ли помпа? Аз. Ние имаме това. И сега той ще убива боса. Уби ботката му. Браво. Убия. Ама му дойде по... О, не. Идвайте при боса. Не, там бие боса.
който иска да взема Митика, защото аз също нещо да Аз съм добър. Абе, лата ми помогнете, бе, брат, елате. О, аз бегам. Той на много малко хелф. Неговите му тимейтове идват да му помогнат. Браво, тимейтове. Браво, браво, браво. Кой ще убива боса? Майко, той е на 32. Ще оживее ги с толкова малко хелф. Дай да видим. Гайс. Майко, те го убиха, защото те имат много хора. Не е само, че е слаб. Не е слаб, наистина. Аз съм виждал много по-добър. И гайс, утре ще направим още едно видео. И на него се сабскрайбвате. Медальон е за мен. Е, за мен е мифика, цеци. Хора, гледай го и Давид. Дайте, дигай го. Хайде, бе. И сега отдигат. Благодаря, благодаря. Кибердог 7. Е, за мен е, за мен е. Хора, абонирайте се за канала. И на нас си се абонирайте. За правилна стримове и да. Имаме TikTok канал, който се казва Fortnite. Абонирайте се за там и лайкнете видеото. А, за мен е снайпер, за мен е и да. Заради това се абонирайте. Скоро в TikTok ще стигнем 1000 последователя и ще правим много. И моля те, дигнете ни до 1000 абоната. Да, Давид, стига с твоите патрони. Ти всичко виждаш. Е, ти патрони, бе, ще ти дам, ще ти дам. Вземете го това. Е, ти патрони. Това е. Той сега си апгрейдва помпата. Къде ще пъм? Аз викам да пъме там заемката, защото там е любимата мика. Искате ли? Да. Айде. Аре, сега ще убиват още един бос. Ама е много мет. Хора, 800. както виждате в момента сме направили 1-1-1. Кибердог е направил Един кил. и аз един кил. Двамата приятели са направили един кил и един кил. Това колко прави? Гайс, Така че 2. всички Браво. аз карам, защото аз съм добре. Или пък не съм. Дайте. Същи класата. Внимайте, истински са. Истински бота. Кибердог ще оживее ли? Ето така е името. Дигни го, бе. Внимайте. Ето го човека. О, не. Той е добър. Бегай в него. Убил го. Браво, браво, браво. Ще го убие ли? Уп. Не. На едно е. Един вместо двама. Лека. Да, също ще го. Дигнете, бе. Чакайте. Значи преди на Дайте, дигай го. Идва Питър Грифин. Лопни. Бате, дигнете ме. Прибит. Дигни ме. Благодаря. Прибите, знаете. Добре, бе. Този хора, както виждате, убихме всичките. Убихме всичките. Аз убих 3. Кибердог уби двама. Качите и сахилайте тогава, айде. Моля, хора. Аз снимаш така. Качите се. В чиглакица. Тя ще не може да се изели медалон. Не се го взели. Там на жълтия марко тяло. Е, целят не. Хора, ако откроете, казвайте където. Абонирайте се. Ако видите някой, пишете долу в коментарите, защото... И на нас.
искам да видя, като прегледам всичките, да видя дали вие не сте гледали внимателно къде има ли хора. Да. Не бе, брат. Това трябваше да правя. И сега ще се пусна на колата. Да. Викам, имаме бавна кола заради това и има шанс да потъва. Защото тези 4 тона е подни. Не, бота не го наймейте. По-добре да оттрепям бос. Това вече ще бъде, Оцелих един! Кибердог 7 има ембот по май. човек. Като гледам, той е много добър. Нали? Браво, бе! Ето се бие. Карай. Май го да. Той хедшотнал и уби. Браво, да видя. О, не. Айде, един се насрал беше. Я го спасете. 275 каска? Брат, спасете ме, бе! Браво, бе. Елате бързо! Има хора. Брат, умирам! И при мен има един със снайпер! Стелес? Елате, аз умрех! Вие не искате да ме дигнете. Нама асист. Нок. Браво! Боса кракна. Дигни ме. Браво, браво. Айде, бе. Благодаря на кой ме дигна. Някъде отзад да се опитва да ме убият. Не, брат, ти да е така надолу към си. Много скъп надолу в чата, че. За мен е един оставен. Аз си 8 оставих, кило мен не ми трябва. кибердог. Хора, айде, ще отварям сейфа и после да ходим да бием бос. Хора, лайкнете си и абонирайте се за канала, ако ви харесва. И на нас. Скоро ще правим още. Те моменти, ако ви харесват, се абонирайте много пъти. Моля ви. Аз имам да ми трябва. Хора, не взимайте патроните, че аз съм без патрони. Дай. Тук е една купа с виска. Хора, зона. О, Това не. не е проблема, зоната, ама... Вярайте. В колата ми. Хора, вас е страх от това ли? Брат ми ще умра. Брат, просто не е така. Буквално мач. Бате, на едно съм. Може ли бих снайпер? Аз си бегам да злата. Че са по-индианци, човек. Елате, аз си бех извън зона и те почна да ме карат да ги дигам. Хора, вижте, това е ръката. Това е ръката. Не, брат, чувам, аз съм много. Торнадото. О, аз пак... Бате, не мога да те дигна. И после ми дай епик снайпер. Дигнете въртушка. Дигнете въртушка. Я ми дай епик снайпер. Дай ми епик снайпер. Вземи. Че аз съм добър с снайперите. Ето я ръката, да я погледнете. Имаше лайф евент за Yes. него. Вие го изпуснахте, май. Ето я ръката, много е хубава. Хайде, бе.
И ето от огнадото. Утре излиза новия сизън. Ще направим клипче за новия сизън. Някой е свалил Честър. Аре скачам по торнадото. Аре скачам по торнадото. Искате ли? И да си бегаме към хората. Чакайте, бе! Човек. Това колко високо дига това? Нищо. Деци, Що? имаш ли метките? Не, що? Аз ви казах че там... Там има рибки, ако искате. Аз ще ги взема. Ще ги вземете. Нок? Нок? 3 ноки. 10 кила от Сайбердок. А другите един. Да, ето ви 3 метките хора. Те ви бичулове. Те ви меткитове. Има и снайпери, има всичко. Каквото искате се налапвайте. Добре, че съм аз тук да ви атакувам с снайперчето. Иначе остава да сте се наклюбещи. Така. Има така. Я ще тя лудна уня. Тук има още една такава. Не, има ли снайпер, който го иска безмерника? Той да не може да го говори. Но той е безмерник. Отгоре на гъба. С хора сме доволни. Тъй, че внимайте. Моля. Хора, елате на лифта, тримата. Почти го цели. Сайбердок. Дали 12 кила. Аз съм вече там. Човек във въздух! Даже после ще ви върна записите, даже после ще ви изпратя видеото, знаете? Да видите какъв стик направи. Али, човек, това беше брутално. Помните за мен е Legendary. Не, брат, за мен. Брат, аз обещах. Обещах на ми. Добре, ще ти дам епика. Има епик снайпер. Хора, гледайте какъв лутим. Направо прекрасно. Хора, вижте ми лута. Ето го. Ето го Ако искате искате да така, спръща пункта. Ма това И ето мици, това мици, колко изненада, виж. ако искате да го напишете. Аз ще взема. Това мици. Аз ще взема. Ja. Ето. Може. Долу се бият. Айде, кой им казва това? Бегай от това дърво, бе. Да вид, брат. Виж това, моля, погледни. Виж. Виж бе той. Аз съм принц. Има принтер. Слуши се. Това е так вкусно. Аз направо си имам да ги бия с снайпер. Тук. Оцели го. 116, дед. Ето, бега да се го дигне, бе. Има 9 хора. Сега са 7. Аре, бе. Сега са 5. Има 2 хора оживяли. Да бием Витор и Орял този ден. Мен не ми трябва. Има там метод. На Марти джипа. Един човек. Да знаете. Това е Виктори. Чиз Виктори е това? Там ви. О, то се знава. Ето, виж колко хора. Къде си? 5 хора.
А то никой не се качва. Не, добре, дайте, вие карайте нека. Аз няма карам, аз направо ще го търся, той да го снайпна. Верно, може да. То къде се крие, бе? Skybase? И Виктор е урял! И чао, гайс!